София – за европейска столица на културата. Защо София? София географски разположена си е европейска столица и категорично на културата. Да вдъхнем повече увереност и кураж на самите себе си за това, че сме достойни хора и можем да покажем на всички, че можем, а да го покажем всъщност най-вече на себе си. Затова ми се иска столицата ни да бъде европейска столица на културата, защото сме си ние.